Да продължиме пак, защото пак спря записа. 30 минути камерата ми записва и спира. Говорихме за стипендията за децата от първи клас до края. Минимум 100-150 лева да се даде на дете. Ходи на училище, има стипендия, не ходи на училище, няма стипендия. Но стипендията да зависи леко и от негови успехи, от неговите резултати. Ако се учи добре, стипендията е пълна. Ако не се учи добре, стипендията е по-малка. Ако не слуша и се закача с учителката, с други деца и с това, учителката има право да му намали стипендията. Ние трябва да върнем властта на учителката или учителя в класа. Ако ние това не го направиме, ние произвеждаме неграмотни деца. Ако сега е забранено учителката да удари шамар на дете, нали? Защото ако има шамар някъде, средствата за масова информация, всички реват, учителката, възпитател, такова, колко е зле всичкото това нещо рев и какво се случва? Децата правят какво си искат. Учителката дига ръце и се капсулира в себе си, изолира се и изпева си урока, кой разбрал, кой не разбрал, това ли не е това. Тя няма никаква власт над тях. Щом няма да бие шамари, нали? Въпреки че от един шамар никой няма да му се случи такова, защото след това, когато пораснат, живота бие много по-големи шамари. Не знам дали си дават сметка родителите и това, аз си давам сметка. Живота шамаросва безмилостно. Така че по-добре един шамар в училище в първи или втори клас, отколкото шамар, когато стане голям. Трябва да даваме тези пари на децата. Те са пак български деца, те са нашето бъдеще. Нека да ги взимат родителите, нека да ги взима който иска, но учителката трябва да може да определя тези пари, за да се върне нейната власт. Не се ли върне нейната власт, властта на учителя в класа, да държи юздите на класа, нататък няма какво да правим. От един клас, от едно училище или от всички първокласници, 100 човека, едно-две деца ще тръгнат да учат напред и ще бъдат, другите няма да бъдат, както е навсякъде по това. Това е второто нещо, което ако искаме да решим и да спреме демографската криза, освен да спреме. Това предаване го правя, за да се замислят някои хора, които искат да емигрират, дали си струва, дали не си струва. Могат да ме оплюят, могат да казват под видеото, че го харесват, да слагат лайкове или да слагат дислайкове, могат да правят каквото щат. Не ми е целта за лайкове, за абонати и за дислайкове. Аз средства имам и ми е все едно. Мен ме боли за това, което става с моята страна. Страната ни е една от най-хубавите в момента в света. Аз ви казах, обиколил съм много страни по света, страшно много. Живота го познавам много добре и тук и там. Нашата страна е една от най-добрите страни в света. Това го дължиме на всички наши политици. От който и цвят да ги вземете, ние трябва да сме им благодарни за това. Те помежду си, нека се ритат по кокалчета, нека правят каквото искат, нека си извадят по едно око. Обаче, като минат Калотина, извън Калотина, те трябва да бъдат българи. Или като минат долу кулата, също да бъдат българи. Или в момента, в който седне в самолета да отива някъде, той трябва да знае, че е българин. Цвета на неговата партия изчезва, цвета на партийните му интереси или партийните интереси изчезват, той има само единствен интерес на България. Това е на нашата страна да ни има. Нека да свършиме до тук толкова. Следващата лекция ще ви разкажа нещо за себе си, кой съм, що съм, какъв съм, откъде съм. След това ще говорим за следния важен наболял проблем – Истанбулската конвенция. Следващата лекция ще бъде, третата подред или четвъртата, ще бъде за глобалното затопляне. Проблем, който ни проглушиха ушите. Но вече ще влеза в ролята си на учен там, на дъската, ще пиша, ще чертая с математика, ще доказваме разни неща. Ще се постарая максимално на популярен език да ви го разкажа. Да го ждвакам и изплюя, за да го разберете всичките. Това. След което, понеже аз много обичам физика, физиката ми е в душата, в кръвта и математиката. Много. Това, което говоря за емиграцията, го говоря, защото ако някой друг го беше казал и го можеше да го каже, нека. Ама няма никой. Никой го не казва. Ще има няколко лекции по физика, по фундаментална физика. Пак ще ги сведа до научно-популярно ниво, всички да ги гледате и да ги разберете, без да се затормозявате. И на това ниво
Ще ви разкажа за гравитацията, за светлината и за разни други основни, фундаментални неща в физиката. Ще ви разкажа за лъжите в науката. Ако вие мислите, че в науката всичко е чисто и всичко е почтено, няма такова нещо. И там има същите лъжи, същите измами, същите неща. Но някои от тях да ги разкажем. И това, че не боли науката, не трябва да има измамници, мошенници и хора с нечисти помисли за това. А след това някои други неща, на края на лекциите, които ако остане време, ако има някаква гледаемост и някакъв интерес на това филмче, ще ви разкажа за Вселената, за клетките, за природата, за това има ли Бог, за това откъде сме се появили, но не от религиозна или от някаква гледна точка, а от гледна точка на науката. Науката страшно много неща е натрупала, науката е страшно приятно нещо да се занимава човек с нея, повярвайте ми. И изключително удовлетворение донася на това. Такива неща ще ви разкажа. Къде е рай? Има ли рай? Няма ли рай? Има. И от научна гледна точка ще ви кажа къде е той. И как да попаднете. Има ли прераждане? Няма ли? Не от глупости, някой казал или не казал, или от тази религия казал, или от това. Не. Само от чисто научна гледна точка. Благодаря ви за вниманието, ако сте догледали това до край. Ще се видим на следващите лекция. С вас беше Данчо Йорданов. Благодаря.